Здравейте, приятели! Добре дошли в моят YouTube канал и в предното видео от Южна Корея. Днес ще бъде още една седмица, където просто ще ви водя с мен на местата, на които ходя, като започнем с днешния ден, с една, надявам се, страхотна разходка из Сеул. Силно се надявам, че все още има черешови дръвчета, защото така и не успях да ги видя, откакто съм пристигнала, и много се надявам, че все още са останали някои. И днес ще видим. И така! Ами, дойдохме тук в парка при небостъргача, през сградата, който е буквално зад мен. И защото исках да видя черешовите дръвчета, и вече няма черешови дръвчета, за съжаление, но гледката пак е хубава. Така че поне ще се насладим малко на гледката с зелените дръвчета вече, и после ще ходим на кафе и на обяд. Малко е плешивичко, намерихме едно последно черешово дръвче. Вече малко са му паднали цветчетата и е плешиво. Ама има нещо. Виждаме последното плешиво черешово дръвче. Взехме си кафе и вече сме в един парк, който всъщност даже не знаех, че изобщо се намира в Сеул. Точно до вкъщи, в смисъл на около 15 на минутки от вкъщи, където съм в момента. Имаше вход около 1,50 лв, което не бих казала, че е много. Това всъщност е парк и гробници на един от кралете на корейските династии в миналото. И всъщност е, и не знам как се казва точно на български, но е признат от ЮНЕСКО парк. Така че би трябвало да е по-известен. Сега ще го разгледаме. Днес времето е изключително хубаво в Корея, така че не можех просто да си седя вкъщи. Велик ден е, почивен ден е, и ми се разхожда, и ми се ходи пак на шопинг. Не знам дали ще се въздържа, но поне сега разходка, пък после ще го мислим. Вижте колко е зелено всичко. Определено ми липсваше тази зеленина. Не знам, в България няма точно толкова зелени дървета. Много яко. Така, стигнахме първата гробница и само да ви покажа какво представляват, защото не са типичните гробници, които може би сте виждали досега. Ето това е самата гробница. В смисъл, плодутото, нали, хълмчето, е гробницата, където вътре би трябвало да са погребани хората, и там има някакви статуи, но за съжаление не може да отида там, така че е само това. И оттам мисля, че се виждаха някакви сгради, има хубава гледка гордо. В смисъл, това е. Мисля, че очаква, че може да се влезне вътре, обаче е преградено, така че явно не може. Но каквото такова. Чакайте да не ми се виждат хората във видеото. Може да не искат да са във видеото. И мисля, че имаш още една гробница. Може би тя е по-голямата, тази беше по-малката. И сега ще се върнем обратно при входа, където всъщност беше по-голямата. Да я видим и нея. Имаме време, що не. Мисля, че това там е, извинявам се за кафето, друга гробница. И тук има едно малко площадче с гледка към града, което изглежда много хубаво. Хора, какво си мислите, че правят? Много ми е чудно. Това е някакъв тип гарденинг ли е? Какво правят? Вижте. Как си чуплят тревичката.
За първ път виждам такова нещо. Може би нещо правят. Ма парка е доста голям, не знам какво точно там правят. Ако вие имате някаква представа и някаква идея, добре дошла в коментарите да ми кажете, че просто се зачудих. Така, сам човек на тази огромна поляна, какво ли прави? Леле, вижте колко е красиво. Какви красиви цветя има. Еха. Вижте ки, какви са жълтички. Оле, много са красиви, вижте. Днес ми е ден за почивка и преди да продължа с влога, реших просто да ви покажа, днес ще си правя рамен за вечеря, защото не знам, това ми се дояде, знам, че е много вредно, но нека да си направим малко рамен и да видим какво ще стане. Да го отворим. Има си тук, докъде трябва да се отвори. Махаме това, вътре е рамена. Сега ще изсипам това. Така. Окей. Разбъркаме малко. Хо-хо-хо. Така. И го затваряме. Така. Чакаме 3 минути. И през това време съм си взела варени яйца, защото да, тук в супермаркетчетата, малките магазинчета има директно сварени яйца, които между другото хищно са лоши. Ще сложим и едно яйце вътре и си взех и така шкавал, който не знам дали ще си върви, но имам чувството, че рамена може да е прекалено лют, така че може да сложа шкавал, но да не е фейл. Да проверим дали е станало. Окей. Изглежда като абсолютния буламач, нали? Да. Но вкусен буламач. Нека да сложим и кашкавалчето, да видим дали ще е вкусно, да се разтопи. И ще обелим и яйцето сега. Плок! И сме готови! Йес! Вечеря и половина. Много полезен живот живеем. Да. О, мириш хубаво. Колко бава е супер. Добра вечеря. Извинявам се. Добро утро, готови сме. Излизаме рано. Днес ще съм цял ден навън. Спала съм 3 часа, имаше много шум с нощи, но като за последен ден от днешния влог, силно се надявам да ви хареса това, което ще видим днес и местата, на които ще ходим, защото аз лично много се вълнувам. Особено за едно от тях, така че нямам търпение да ви ги покажа. Нека да тръгваме.
Добре, свършихме с двореца, приятна разходка си направихме, наснимахме се, много ти настана. И всъщност случайно, по абсолютна случайност, докато търсиме кафето, където искаме да отидем, се озовахме в Ин Садон, който е един от така по-популярните квартали в Сеул. Днес има изключително много хора по улицата, което е много странно за понеделник. Не се очаква, че ще има толкова много туристи, но да. Ин Садон с какво е известно? Има ресторанчета, кафета доста, смисъл музеи и такива малки улички, готино местенце като цяло. И отиваме сега в едно много вълнуващо кафене. Днешният влог беше пак малко така от по-хаотичните влогове, бих казала. Не обръщайте внимание на състоянието ми в момента. Вкъщи съм си, днес ми е чил ден и пак започвам работа. Велик ден мина вече. Но да, мисля, че този влог се получи така малко по-кратичък. Но все пак се надявам, че ви е харесал. Всъщност, защото в последното кафене, в което отидохме, не успях да снимам толкова много, а всъщност е много готино кафене. Има още 2 или 3 етажа, които не успях да ви покажа, просто защото всъщност това исках да ви разкажа, че в това кафене се видях с една моя много стара приятелка, корейка, с която се познавам още от Виена. Бяхме Language Exchange Buddies и се виждахме постоянно да учим заедно. Аз си помагах с немски, тя ми помага с корейски. И така си бяхме сближили доста, излизахме си често и после си бяхме виждали няколко пъти, когато бях в Корея. И всъщност вчера се видях с нея за пръв път от 2 или 3 години насам. Та се видяхме на кафе и това, което стана и което изключително много ме изненада и ме зарадва и се почувствах много по-ласкана, е, че ме покани на сватба. Получих първата си покана за корейска сватба. Ей! Много-много се вълнувам. Няма да ви я показвам, защото все пак е лична покана и всичко е на корейски вътре, така или иначе има някакви лични детайли, но ще ходим на корейска сватба, така че нямам си идея какво да си обличам. Нямам си идея, смисъл няма да познавам абсолютно никой там и трябва да ходя на пазар и трябва да търся някакви подаръци или каквото и да било. Така че определено доста се вълнувам. Нямам търпение да ви водя с мен, за да разберем какво трябва да правим на тази сватба и се надявам, че предполагам, ще мога да снимам и вътре, за да ви покажа как. Какво представлява една типична корейска сватба, бе? Като цяло много се вълнувам, така че всъщност ще се състои тази седмица, но следващата седмица вече съм ми подготвила един друг влог, така че може би ще видите по-късно, но все пак. Много се заобяснявах отново, но това исках да ви го споделя, защото много ме развълнува този факт и някак си, да, смисъл много мил жест беше. И да. За тази седмица мисля, че това ще е влогчето, по-кратичко се получи, но все пак. И ще се видим следващата седмица в... Не, влага ми по-различно видео. Чао!